Него пациента трябва да плаща за нещо, което е поето от здравната каса. Според доктор Стефан Константинов, дублиране на плащанията няма. Той смята, че омбудсманът бърка свободния избор на лечебно заведение с услугата избор на екип. Срещу отмяната на услугата се обяви от Българския лекарски съюз. От съсловната организация смята, че пациентите трябва да имат право да изберат това. Основният пакет дейност гарантирана каста няма, така че аз не виждам по какъв начин може, ако един пациент иска да избере лекар, който в момента не е на работа, как може това нещо да стане. Синя зона и в събота в София таксата за идеалния център ще се събира от 8 до 4.